Какво представлява плащането за млади земеделски производители и как може да помогне? Тази субсидия е насочена към земеделци до 40 годишна възраст с опит по-малко от 5 години като такива, които искат да развиват земеделие и да създадат устойчиви ферми. Целта е да се привлекат повече млади фермери в селските райони, да се подпомогне тяхното устойчиво развитие и да се осигури бъдещето на земеделието. А кой може да кандидатства? Може да участват лица, които отговарят на определени критерии, които са на възраст до 40 години включително към момента на първото подаване на заявление за подпомагане по схемата за млади производители. Това означава, че трябва да сте до тази възрастова граница, за да се възползвате от програмата. Ръководят земеделско стопанство и са активно ангажирани в земеделската дейност. Физически лица, земеделски производители или собственици на едноличен търговец или собственици на капитала на ЕОО, които управляват своите бизнеси самостоятелно. Имат образование или умения в земеделието, ветеринарната медицина или икономика с земеделска насоченост. Това може да се изпълни и с диплома за изкаран 150 часов курс по професия фермер-земеделец. Копие от дипломата е необходимо при подаване на заявлението за подпомагане. Те трябва да са създали своето стопанство не по-рано от 5 години преди кандидатстване. Това означава, че стопанството трябва да е сравнително ново. За начало на стопанството се счита датата на регистрация като земеделски стопанин по наредба 3. Тази дата е важна за определяне на допустимостта. Какви са условията за допустимост? Земята трябва да е допустима за подпомагане по основната схема ОПДУ. Кандидатът трябва да отговаря на критериите за активен фермер. А каква е субсидията? Годишно допълнително плащане за всички допустими площи в стопанството. Помощта може да се получава за срок от до 5 години. Индикативна ставка 10 евро на декар или около 19 лева и 9,10 стотинки на декар. И все пак за миналата година беше обявена ставка от 24 лева и 44 стотинки на декар. Тази субсидия се плаща до края на юни месец. А каква е целта на тази схема? Схемата има за цел да подкрепи младите хора, които искат да се занимават с земеделие и да развиват своите умения. Създаде повече възможности за развитие на стопанствата в селските райони, като предоставя ресурси и подкрепа. Осигури устойчиво развитие и обновяване на земеделските стопанства чрез модерни технологии и практики. И не забравяйте, че вероятността заявленията да се подават само онлайн през системата за електронни услуги на Държавен фонд Земеделие е реална. Лека и спорна работа.